Здравейте, група! Днеска искам да ви представя един от моите най-популярни и най-продавани продукти от години насам, който аз използвам в моята градина и от който съм продал на много мои клиенти и съм получил много положителни отзиви. Това е течната сяра, прилепителя и чай от земна ябълка или коприва. В момента няма коприва, тя е прегоряла, затова ползвам този чай от земна ябълка или гулия. Какво представлява този продукт? Сярата е позната още от години да се използва в земеделието. Тази сяра, течната сяра, е произведена от метода Джидам и се предлага в целия свят. И целият този продукт, който предлагам тук, течна сяра прилепител и чай от земна ябълка или коприва, е един от най-продаваните продукти в цял свят. Защо сяра? Сярата е много популярна за борба срещу ред заболявания. Най-вече гъбични заболявания, мании, брашнести мании и ред други заболявания. Още течната сяра съдържа много минерали и тя действа като листна тор за растенията. В тази комбинация се използва много малък процент от тази течна сяра. Ето вижте, това са 20 мл. Това е една стандартна доза, която ние ползваме на 10 литра вода. Прилепителя, който е всъщност вид течен сапун, както виждате тук, 100 мл към стандартната доза и чай от земна ябълка или коприва, който е около половин до 1 литър, който всичко това се смесва в 10 литра вода. Дами и господа, получавам отзиви от много клиенти. Всички са много доволни. Тази комбинация почти напълно може да замести всички химически препарати. Зависи малко от годината, зависи от ситуацията във вашата градина. Тази година не беше много успешна за нас в градините. Имаше много слънце, много силно слънце, което прегори растенията. За това нещо ние нищо не можем да направим. Но миналата година при мен беше много успешна и аз се справих идеално с почти всички заболявания в градините. Как действа прилепителя? Прилепителя всъщност е течен сапун, който действа идеално. Първо помага за прилепване на сярата към листата на растенията. Но освен това, когато той покрие тялото на листни въшки, всякакви видове инсекти, те се задушават и той действа по този начин. Това и не е химикал. Той се разгражда много бързо в природата, може би за 2-3 дена на съставните си части и по този начин действа и като прилепител, и като в борба срещу инсектите. Копривата или гулията действат също против много инсекти, листни въшки, трипс, всякакви видове гадини, които нападат нашите градини и ги отблъсква. Ако се гледате внимателно, имам доста земна ябълка в градината си, по нея не лазят абсолютно никакви инсекти. Тя има нещо в състава си, което ги отблъсква. Цялата тая комбинация, комбинирана заедно, е много по-ефективна, дори от бордолезовия разтвор. Получавам отзиви от хора, които аз нямам грозди, но които имат грозди, които обратно ми дадоха информация, че цялата тая комбинация е много ефективна за гроздето. Така че искам да ви запозная с нея.
Тя е много популярна по цял свят. Почва да става популярна и в България. Не съм я измислил аз. Това е измислено от метода Джедам. Ползва се в Корея. Но в България става все по-популярна. Исках да ви запозная с нея. Искам да ви кажа, че също е много ефективна. 1 литър течна сяра е достатъчен, за да си направите около 50 пръскания. Освен това, искам да споделя, че това не е наносяра. Наносярата е съвсем друг продукт и се прави по съвсем друг начин. Това е течна сяра. Сярата е безопасна. Сярата може да се взима дори и вътрешно, в хуманните аптеки я продават. Така че искам да се запознаете и да ви пожелая приятен ден.